Когато се стараем да поддържаме собственото си здраве и това на семейството си, едни от най-големите ни врагове са онези, които не виждаме. В активното си ежедневие нашето семейство влиза в контакт с почти всичко, включително и с множество микроби. Микроби, които разпространяват настинки, грип и инфекции. Знам, че трябва да си мием ръцете, но това понякога просто не е възможно. Затова винаги нося новия антибактериален гел за ръце с алоe и мед от Forever Living Products. Той убива 99,9% от бактериите, без да изсушава кожата. Алоето и пчелният мед я омекотяват и увлажняват, докато почистват. Сега можем да сме спокойни по всяко време. Ароматът на лимон и лавандула е свеж и приятен. Нека сме откровени. Ако семейството ни живее активно, няма начин да се опазим от болестотворните микроби, които са навсякъде. Но вече има начин да се отървем от тях, без да ни разболяват. Антибактериалният гел за ръце на Forever. Голямо спокойствие в малка опаковка.